Rock или се клатиш е тъй. А пък рол, не знам, сигурно някаква ролка. Другари, внимание! Никой няма право да напуска селото без пълномощно от мен. Дарте май проверяват, идват насам. Няма ли паспорт, няма пари. Разбрахте ли? Знаеш, че не дава да я пускаме тази музика. Да, мол. Не знам. Ахмед, колко пъти ти казвам? Трябва да купам на детето ново радио. Все работает.